индигови, кристални, дъгови деца. Кой измисли тези в кавички духовни поколения? Може би сте чували: аз съм индигово дете, моето дете е кристално, това са дъговите деца, след тях идват и диамантените. Или друго, тези деца са дошли на Земята с определена мисия. И вероятно сте виждали дори таблици по темата. Родените през еди кои си години са индигови, след тях са кристалните, след тях са дъговите, после идват диамантените и си продължават. И когато една такава схема е написана достатъчно подробно, човек остава с впечатлението, че до някъде съществува установена система. Някъде има такава система. Че някой я е изследвал, че има критерии, че е установено кои деца към кое поколение принадлежат. И аз реших да тръгна назад към първоизточниците. Имайки предвид, че аз би трябвало да съм от така наречените индигови деца, и познавайки моите връстници, си казах ми доста странни изказвания. И тогава историята започна да изглежда много различно от това, което вие сте чували. Вероятно. Откъде всъщност идват така наречените индигови деца, в кавички ще ги слагам аз? Според мен това не е сериозно твърдение. Историята не започва с научно изследване на цяло поколение деца. Не започва с откриване на някакъв ген. Нито с психолози, които установяват нов човешки тип. Не започва и с невролози. Започва основно с една жена. Името ѝ е Нанси Ан Тап. Тя е американска авторка, свързана с парапсихологията, която се представя като човек, способен да възприема цветовете на човешката аура. Представя се така. През 70-те години тя развива идеята за така наречените жизнени цветове. През 1982 публикува ранна версия на книгата, на български не може точно да се преведе заглавието, но приблизително означава разбиране на живота чрез цветовете. Просто английският език е прекалено елементарен, а българският много богат. Тя твърди, че още от края на 60-те и началото на 70-те започнала да забелязва нов цвят при някои деца. И казва, че този цвят е индиго. Именно от тук идва названието индигови деца. Тоест, първоначалната основа на теорията една жена твърди, че вижда определен цвят в аурата на някои деца. Една жена твърди, ми стана малко смешно, защото сигурно и вие знаете с какво го свързваме. Това е изключително важно да бъде казано. Не казвам
тя не го е виждала. Няма как аз да знам какво е преживявала тя. Казвам нещо много по-просто. Това е нейното твърдение. Но се шири и с интернет пространството, откакто аз се помня, че съществуват наистина такива деца. И масово родителите си пресмятат техните деца какви са. Сякаш това е научен факт. Както е факт, че имаш дете, така и че то е кристално. А нейното твърдение не е резултат от установена научна методика за измерване на индиговата аура. В историческите източници действително проследяват понятието до таб, до авторката, и нейната система за жизнените цветове. И тук идва първия голям въпрос. Как от аз виждам индигов цвят около определени деца, се стига до цяло поколение деца е индигово? Защото това са абсолютно различни твърдения. И още по-интересното е, в интервю, публикувано около популяризирането на теорията, се предава твърдението на авторката, че след 1980 година около 80% от родените деца били индигови. Чакайте малко. 80%. Това е огромна част от цяло поколение. И точно тук аз искам да попитам как е установен този процент. Колко деца са изследвани, в кои държави, по какъв метод, кой независимо е проверил цвета на аурата им. Ако двама души гледат едно и също дете, ще видят ли един и същи цвят на аурата му? И ако говорим за 80% от децата след 1980 година, това са милиони човешки същества. Къде са тези 80% индигови деца? Както популярни в така наречените духовни среди певици твърдят, че виждат аури, значи между 70-та и 80-та година едва ли не 80% от хората са екстрасенси. Не знаех. Шегувам се. Чувала съм го, но никога не съм го вярвала. Защото това според мен е нелепо твърдение. Аз съм от това поколение на 70-те години. Родена съм през 77-ма. И познавам много хора от това поколение. Ходила съм на училище с тях, на детска градина. Израснала съм с тях. Познавам хора родени през 70-те и хора родени през 80-те години. И аз лично не виждам около себе си цяло поколение ясновидци, медиуми, телепати и хора със свръхестествени способности. Споделете ми, моля ви, вие, вашите познати, родени през тези години, имат ли такива способности? Забелязали ли сте? Може ли да ме запознаете с тях? Да си имам колеги просто, защото аз по принцип съм самичка и работя самичка. Разбира се, че моето лично наблюдение за това, че нямат свръхестествени способности 80% от
хората през тия години не е научно доказано по същия начин. Затова ви моля за съдействие. Ако ги познавате, да ме запознаете. Ако се твърди нещо за огромна част от човешко поколение, къде е основанието за това твърдение? А знаете ли какви способности се приписват на индиговите хора? Защото ние вече отдавна не сме деца, ние. С развитието на теорията характеристиките стават все повече. Индиговите започват да бъдат описвани като силно интуитивни, особено чувствителни, независими, неприемащи авторитет само защото някой е авторитет, бунтуващи се срещу установени системи, творчески, със силно чувство на собствена мисия. Понякога с телепатични и други необичайни способности, а хора дошли да разрушат остарелите обществени структури. И аз се чудя защо все още България затъва. То ние индиговите още малко ще си тръгнем от този свят. И забележете друго нещо. Колкото повече характеристики добавяме, толкова повече хора могат да се припознаят от една страна. Не обичаш несправедливостта, например. Значи си индиго. Не понасяш авторитети. Много ясно, че си индиго. Много си чувствителен. Индиго. Имаш силна интуиция. Също. Като дете не си се вписвал. Ясна е работата. Но милиони хора могат да отговорят да, аз съм такъв, на някои от тези въпроси. Нали така? Това само по себе си не доказва принадлежност към нов духовен човешки тип. И през 1999 година става нещо много важно. Появява се книгата на Ли Карл и Джан Толбър. Приблизително приведено на български е "Индиговите деца, новите деца пристигнаха". Тя е издадена през 1999 година. И тази книга превръща една сравнително ограничена езотерична концепция в международно популярно движение. Официалното описание на книгата представя индиговото дете като момче или момиче с нов необичаен набор от психологически характеристики и поставя въпроси дали виждаме нов етап от човешката еволюция, дали тези деца са по-интелигентни и защо много от тях са диагностицирани с разстройство на вниманието. И тук виждаме как теорията вече се разширява. Започнали сме от "виждам нов цвят в аурата на децата", а вече говорим за нов психологически тип, ново поколение, особени способности и дори възможна човешка еволюция. И популярността избухва. Ли Карл по-късно пише, че книгата е продадена над 500 000 копия на 24 езика. И тук искам да направя едно много важно разграничение. 500 000 продадени книги доказват, че една идея е станала популярна.
Нали така? Не доказват, че идеята е вярна. И това важи за абсолютно всеки. Всякакви цифри, гледания, фенове, последователи не означава, че това е вярно. Просто продадени книги. Това доказва. Другото интересно е. Ние не знаем по един универсален начин как всеки световно известен духовен автор е стигнал до своята известност. Така ли е? Вие знаете ли, например, Луис Хей как е станала световно известна? Или Дорин Върчо, за която си говорихме одеве на живо. И за двете, мисля, че си говорихме. Как са станали световно известни? Точно те. Защото има сума ти хора по света, които говорят подобни неща, но тях никой не ги познава. Но има определени хора, които стават известни. Как се случва това според вас? Било ми е интересно винаги, но не искам да ви навеждам в никакви посоки. Може аз да греша. По различни начини хората стават известни. Нали така? Някои стават известни като пишат книги. Други като четат книги. Други чрез телевизия, издателства, семинари, реклама, препоръки. Други просто попадат в правилния исторически момент с идея, която огромната публика иска да чуе. Но популярността и истинността са две различни неща. Някой може да продаде милиони книги и да греши. Друг може да напълни огромна зала и да греши. Трети може да има милиони последователи и също да греши. Защото бройката доказва влияние, а не автоматична истинност. Историята познава отделни хора, станали известни именно заради твърденията за необичайни способности. Нострадамус, Едгар Кейси, а в България Ванга, Слава Сиврокова, преподобна Стойна, дядо Влайчо. Тук няма да обсъждаме дали науката е доказала всеки един от тях. Отговора го знаем. Това е друг разговор. Говоря за нещо съвсем различно. Медиуми, ясновидци, лечители. Това са отделни личности, станали известни именно с конкретни разкази и свидетелства за необичайни прояви. А ние изведнъж имаме теория, според която огромна част от цяло поколение притежава особен духовен статус. Забелязахте ли колко малко имена произнесох като световно известни медиуми, ясновидци, лечители? Ако вие знаете много още световно известни такива, напишете ми ги в коментарите, които всички ги познаваме, като тези, които изборих. Даже срамно е, но много хора не са чували за Слава Севракова. Но за Ванга всички.
Затова се питам как така изведнъж имаме теория, според която огромна част от цяло поколение притежава духовен статус. Може ли да ме запознаете с тези хора от вашето обкръжение? Ако 80% от децата след определена година са индигови, трябва да се запитаме къде са всички тези феномени? Защо историята продължава да запомня отделни необичайни личности, ако вече говорим за милиони хора от нов духовен тип? После идват кристалните деца. И тук историята става още по-показателна. През 2003 година Дорин Върчо издава книгата, приблизително приведена на български. Постоянно докосвам телефона и се разклаща камерата. Кристалните деца – ръководство за най-новото поколение психически надарени и чувствителни деца. В описанието на самата книга кристалните деца вече са представени като поколението, което идва на Земята след индиговите деца. Значи след мен идва дъщеря ми. Върчо ги поставя приблизително в възрастта от 0 до 5 години към момента на издаването през 2003, като допуска някои от първата вълна да са около 7 годишни. Това приблизително ни отвежда към децата, родени около края на 90-те и началото на новия век. И как ги описва тя? Като силно чувствителни, силно психически възприемчиви, телепатични, по-спокойни от индиговите, без техния гняв и бунтарска енергия. Познавам дъщеря ми. Добре, както и да е. На някой се приписва по-късно проговаряне, което се обяснява с това, че може ли да общуват телепатично с майките си. Затова, моля, напишете ми в коментарите, познавате ли деца, родени през годините, които изборих, и дали имате такива наблюдения за тях. Защото аз имам един много сериозен въпрос. Кой установи това? Телепатичното общуване с майките им, по-късно проговаряне и така нататък. Защото отново виждаме същия модел. Един автор описва едно поколение, следващ автор описва друго и започва да се изгражда последователност. Индиговите разрушават старото. В по-късната популярна езотерична интерпретация започва да се разказва приблизително така. Индиговите идват да разрушат старите системи, после кристалните идват да изградят новото. След това ще дойде още по-високо развито поколение деца. Историята вече започва да прилича на духовна еволюционна стълбица. Аз, понеже знам какво работя и с какво правя по цял ден и по цяла нощ, и знам какво прави дъщеря ми. И не само дъщеря ми. И нейните приятелки, които са от същото поколение. Знам какво правят и моите съученици. И така нататък. Само, че това не е една система открита наведнъж. Тя се изгражда постепенно, както ви обяснявам. Единия подхваща, другия продължава. Това много ми напомня на сегашните ви духовни наставници, учители, които са прочели всички възможни езотерични книги и почват да ви учат на това, което са научили от книгите.
Продължаваме нататък. Георги Сираков почина, дава щафетата на... Не знам, забравих му името на другия. Разбирате ли? За този бизнес. И след кристалните деца идват дъговите деца. Малко тъпо звучи, като недъгави ми изглежда. Много е тъпо, дъгови, недъгави. Около 2004 вече намираме документирани изказвания, приписвани на Дорин Върчо отново, за следващата категория – дъговите деца. В едно запазено обсъждане от 2004 е предадено нейното твърдение, че децата на кристалните деца започват да се раждат и се наричат дъгови деца. На тях тя приписва огромна аура, висока вибрация, радост, удовлетвореност и миролюбие. Виждате ли вече как се строи системата? Първо индигови, после кристални, след това дъгови. Но ние не наблюдаваме откриването на 3 биологични поколения. Наблюдаваме историята на една езотерична идея, към която постепенно се добавят нови категории. И какво прави после интернет с тези идеи? Започват да се появяват така наречените диамантени деца. После златни. Децата на синия лъч. Звездни деца. И различни смесени определения между тези. При тях обаче вече става още по-трудно да намерим кой първи го е казал, в коя книга, през коя година, какво точно е било първоначално дефинирано, кои точно години включва. За част от тези по-късни категории циркулират различни версии. Затова не ви казвам точно какво видях, защото то е едното си противоречи на другото. Не пише, примерно, диамантените са точно от тази до тази година, защото не мога да ви кажа изобщо откъде произлиза това твърдение. Не знаем точно. Кой първи го каза? Откъде дойде? В интернет може да срещнете таблици, в които пише индигови деца 1970-1990. Кристални от 90 до 2010, дъгови след 2010, диамантени след 2012 или след 2013, различно, и така нататък. Всякакви истории. Само че няма един общоприет календар, дори сред самите автори на тези езотерични концепции. И това е много важно. Защото ако някой ме попита, детето ми е родено през 2004, какво дете е, аз не мога да отговоря, ами то е еди какво си. Само от годината. Е как така? Аз чух такъв отговор, че даде една духовна учителка на нейна последователка. Не само, че й каза какво е детето й, какъв урок има да учи от него и какво е то. Как позна от това, че то е родено през 2004? Докъде стига тая интерпретация? Да не каже измишльотина. И как човек вярва на това? Без дори да се замисли. Помислете си какво всъщност твърдим.
През една и съща година по света се раждат милиони деца. В България, в Китай, в Индия, в Америка, в Африка, в Европа, в богати семейства, в бедни, с различна наследственост, с различен темперамент, с различни способности, с различно развитие, с различна среда. Едно дете може да бъде изключително чувствително, друго не. Едното може да проявява необичайна интуиция, друго да няма никаква, заспала да е или изобщо да е много по-слаба. Едното може да стане художник, друго инженер, трето земеделец, четвърто лекар. Пето никога през живота си да не прояви интерес към духовно, към езотерика. Как единствената информация, роден си през 2004 година, определя духовната мисия на този човек? Не я определя по никакъв установен научен метод. Затова ви казвам, аз чух майка, която пита: детето ми е родено през 2004 година, какво е дошло да ме научи? И жената отсреща отговаря: това е еди какво си дете. Тези деца са дошли да учат родителите си на еди какво си. Да, може да звучи прекрасно, но откъде го знаем? Ние дори не познаваме това дете. Нито познаваме характера му, не знаем отношенията в семейството, не знаем историята му, не знаем нищо. Имаме годината на раждане 2004. И от една година сме построили духовна биография на дете и майка даже. Това вече не е информация. Това е интерпретация върху предварително приета някаква си система на някой си. Що за отговор е това? Дори ако попитате един астролог, той ще поиска точните часове на раждане, дати, часове, минути на майката и детето, ще направи синастрия или композит, ще погледне за какво става дума по най-различни начини, ще направи прогностики по различни начини и ще каже какво мисли от астрологична гледна точка. Но това е работа. Не е просто някой ти задава въпрос в интернет. Нормалното нещо, ако някоя майка попита това, ами детето ми е родено през 2004, какво е дошло да ме научи, е да му отговорите: не знам. Това не е сериозен въпрос и аз няма как да отговоря на него, защото нямам такъв отговор. Не го знам. Ние не знаем дали това е кристално дете, още по-малко пък да знаем то какво е дошло да научи майка си. Или каква е неговата чувствителност. Защото нашите роднини може да са родени приблизително тази година и те имат определена чувствителност. Ма всички ли имаме еднаква чувствителност, които сме родени в близки години? Това е просто абсурдно. Има и психологически капан. Много от описанията на въпросните деца са толкова широки, за да може огромен брой родители да разпознават детето си. Много чувствително. Коя майка не е виждала детето си чувствително? Не приема несправедливост, не обича ограничения, има силен характер, чувства се различно, не се вписва, има специална мисия. Разбира се, то ние всички сме най-специалните на света. Света го тресе от години това всеки да е духовен, всеки да е ясновидец, медиум, специален, не е просто от тук от там, работник на светлината. Колко родители биха прочели това и биха казали: не, моето дете няма нищо общо. Особено когато другата възможност е: вашето дете е част от новото духовно поколение на човечеството.
Моето гадже, естествено. Разбира се, че това е привлекателна идея. Как? И така една теория започва сама да се поддържа. Родителят прочита характеристиките, разпознава 5 от 10, например, казва: това е моето дете, същото е. После разказва на друг родител, другия също намира характеристики, появяват се книги, семинари, общности, видеа, нови автори, всеки следващ прочита предишните, добавя собственото си преживяване, добавя собственото си обяснение и после някой друг събира пак всичкото това в някаква друга нова духовна книга. И след 20 години нов човек попада на пълен списък на новите деца. Иху! И остава с впечатлението, че някъде съществува оригинален пълен списък. А когато се върнеш назад, няма такъв първоначален пълен списък. Това са измислици. Има натрупване на разни идеи от различни автори, от различни години, от различни школи, от различни мнения, от различни духовни преживявания. Една манджа с грозде има. Алабализми. Непроверими. Измислици просто. Сега започвам все повече и повече да разбирам това, което чувам постоянно като информация от моя духовен водач Свети Архангел Михаил. Болестта на 21 век е психичните отклонения. Това е разликата между някой го е написал и установено е. Защото тук се говори, да, детето ти е такова, да, ти си такъв, да, ти си не знам си какъв. Сякаш това е установено. Както да те виждат ти си човек, така и ти си индиго, ти си кристален, ти си диамантен, ти си дъгов, ти си не знам си какъв. Нанси Антап твърди, че вижда индигови жизнени цветове. Карл и Толбър развиват и популяризират концепцията. Дорин Върчо пише за индиговите, след това за кристалните и говори за дъговите. Други автори и интернет общности добавят още понятия. И постепенно авторското твърдение, популярната теория, интернет класацията е равно на факт. Това е това. Така ли? Така се получава в интернет. Никой не знае, но всеки говори. Как така от всичко това, което казах, се получи накрая факт? Твоето дете е такова. Ако 1000 сайта припишат едно твърдение от една книга, това не са 1000 независими доказателства. Това разбирате ли го? Може да са 1000 повторения на един първоизточник. Това се случва в интернет. И затова аз не ви казвам, не дейте да вярвате, че има такива деца. Това е много важно да го разберете. Аз съм екстрасенс. И да, от поколението на индиговите. Ако някой вярва в индигови деца, това си е негово право. Ако някой смята себе си за индиго, също си е негово право. Аз никога не съм се определяла по този начин, защото за мен е супер елементарно и не знам, не го приемам това определение. Какво значи това? Ако някой вярва, че детето му има специална духовна мисия, негова работа си е това. Може да си вярва всеки в каквото си поиска. Но има огромна разлика между аз вярвам в тази система, в тези твърдения, и това е установена система за човешките поколения, защото второто изисква доказателства. А какво казва науката?
Научно признатата класификация индигови, кристални, дъгови, диамантени, златни не съществува. Повтарям, не съществува. Няма установен научен тест, който да определя това дете е индиго. Аз виждам аури, аз съм индиго. Няма, както е модерно да се казва, валидиран, потвърден инструмент за измерване на индигова аура. Вече ви го казах и онзи ден. Продължавам да ви го повтарям. Няма такъв инструмент, чрез който тези поколения да бъдат установени. Това е рекал-казал. Ала-бала. Няма научно установена закономерност, според която годината на раждане определя принадлежност към някоя от тези духовни поколения. Научните критики към концепцията за индиговите деца именно отбелязват липсата на доказателства за тях, като отделна категория с заявени необичайни характеристики. Проверете в Уикипедия, ако не ми вярвате. Разбира се, това не означава, че няма необикновени деца. Има. Не означава също и, че няма изключително чувствителни деца. Но чувствително дете не означава екстрасенс. Не означава, че няма деца с удивителна интуиция или много надарени, специални деца. Но те са единици. И винаги е било така. И винаги така ще бъде. Винаги. Калоян Гешев е един. Колко ли много деца има родени през същата година като него, но той е един. Гений. Човек може да си има духовно убеждение за произхода или за мисията си. Това си е негово право, да си мисли каквото си иска. Но от това не следва съществуването на доказани духовни поколения, определени по годината на раждане. И не може ваша духовна учителка или учител да твърди, че детето ви, което е родено в определена година, принадлежи към духовни поколения. Това е меко казано несериозно, да не кажа измамно твърдение. Искам да се върна към известните феномени. Независимо кой как ги оценява. Те са известни феномени по целия свят. Нострадамус е останал в историята със своите пророчества. Едгар Кейси с огромния архив от така наречени четения. Слава Севрокова със свидетелства за необичайни възприятия. Няма равна на себе си. Ванга с многобройни разкази на хора, посещавали я. Преподобна Стойна, дядо Влайчо. Феномени, както аз казвам, доказани феномени. Защото не са един, двама, трима и петима хора, които са казали да, аз бях там. Да, случи ми се чудо. Както за пророците по библейско време, по времето на Исус и преди и след него, казваме те са пророци, лечители, чудотворци. Така има и в днешно време такива хора, но те са единици, не са милиони. Колкото и на някой да му се иска да са милиони и това да се проповядва последните години в интернет пространството. Това са отделни хора. Около тях са възникнали конкретни истории и свидетелства. Конкретни от хора. А не всички хора, родени през Хикс или Y там, са като тях.
Да хванем всички, които са родени покрай рождената дата на Ванга или Слава Севрукова, да видим какво ще стане. Всички са като нея. Защото те са от тази категория, примерно, хора. Ето, родени в същите години. Така че, нека да направим разликата между свидетелствата на много народ и рекал казал. Откъде е тръгнало, не сме много сигурни. Ако индиговите деца са цяло поколение, ако са огромен процент, 80%, ако преживяват толкова необичайни духовни характеристики, като мен, ако притежават такива характеристики, ако след тях идва още по-развито поколение и после още повече и още, и още, и още. Къде в реалността ние виждаме това? Масово свръхразвити създания наоколо. Ето младите хора, аз вече съм на 49, но колко много млади има? Къде го виждаме това? Децата, родени през 2000-та година, вече са възрастни хора. Дъщеря ми е родена през 2001. Тя вече е възрастен човек. На 11 септември става на 25. Можем да ги наблюдаваме. Те са учили вече, работят, създават семейства, живеят сред нас. И ние виждаме едно огромно човешко разнообразие. Едни са чувствителни, други не. Едни са духовни, други са атеисти. Едни вярват в ясновидството, други смятат това за пълни глупости. Едни проявяват удивителна интуиция, други не проявяват нищо подобно. Други са престъпници. Рецидивисти. Тогава на какво основание годината им на раждане определя духовния им тип? Питам аз. Не се заяждам, просто питам. Ще помоля за някакви аргументирани отговори. Пък и хората, които питат разни други хора из интернет пространството и получават някакъв отговор, как така се задоволяват от него? Представете ли си, що за капацитет е това? И единия, който отговаря на такъв въпрос, и другия, който приема такъв отговор. И тук има един много важен урок в това видео. От всичко, което казах. Пазете си правото да вярвате на каквото си искате. Но си пазете и правото да питате, казвам за пореден път. Откъде идва това? Когато видите индиговите деца са от тази до тази година, попитайте, кой първи го написа? Кристалните деца, когато видите дошли са да направят еди какво си, попитайте, кой е установил какво са дошли те да направят? Всички ли? Колко процента от тях? 80, 100, 150? Как човечеството затъва? В войни, в глад, в мор? Как се случва това? Хората стават все повече и повече неговорещи си един с друг. Всички си говорят през интернет. Самотни, пълно е са самотни, няма семейства, не се раждат деца. Как така за толкова години вече би трябвало все по-напреднали, по-напреднали и по-напреднали? Аз не виждам нищо подобно на света. Вие виждате ли го? Защо не се раждат деца? И въпреки опитите инвитро и пак не се получава. Защо? Нали са много напреднали? Нали душите са много осъзнати? Каква е причината тогава да не се раждат деца? Да няма семейства? Да има толкова много войни, катастрофи по света и какво ли не? Не е ли логичен въпросът ми? Ако някой ви каже, детето ви е диамантено, попитайте го по какъв критерий. Ако не сте му купили пръстен с диамант, разбира се, или часовник.
А когато ви кажат, детето ти е дошло да те научи на еди какво си, попитайте, как го разбра само от годината на раждане, в която е родено. Няма да се караме. Просто питаме. Къде свършва информацията и откъде започва интерпретацията и подвеждането на хора? Може би следващия път, когато някой ви покаже красиво подреден списък, индигови, кристални, дъгови, диамантени, златни и дъра-бъра 100 чадъра, вместо веднага да търсите кое съм аз от тези деца или кое е моето дете, внуче, правнуче, първо попитайте, а откъде всъщност идва този списък? Защото колкото повече се връщаме към началото на тази история, толкова по-ясно виждаме, не е имало един човек, който да открие всички тези поколения. Не е имало една общоприета система. Не е имало един календар. Нито е имало научно установяване на последователността. Имало е идеи за продан. След тях книги, след книгите други автори, след авторите нови категории, след тях интернет, семинарчета, ретритчета, лагерчета на светлината и така нататък до безкрай. И накрая една теория, която днес се представя така, сякаш е карта на човешката духовна еволюция. А ние знаем историята. Откъде идва? Току-що ви я казах, ако не я знаете. И когато знаем историята, вече сами можем да решим. Кое е факт, кое е нечие духовно убеждение, което го натрапва на други хора, използва това, че го популяризират известни хора, което смятам, че е някакъв абсурд. Тук за никаква духовност не можем да говорим, а за шуробаджанащина. Кое е наше духовно убеждение? Кое е добавено по-късно към разказа? Рекъл, казал. Една жена в цеха каза. Чували ли сте вие, които сте възрастни, горе-долу на моите години, 70-те, 90-те, индиго, кристални, дъгови или някои от другите нови поколения? Чували ли сте за тях? Или ако имате деца, някой определял ли ги е по този начин само според годината, в която са родени? Чували ли сте за такива кристални, диамантени, новите деца идват? Напишете ми в коментарите. Непрекъснато чувам някакви абсурдни неща. Кой слушате в интернет? Не си задавате въпрос. Дават го по телевизията. Някой популярен го показа. Това е факт. Щом той... Неговите думи са факт, щом е така. Кой измисли тия духовни поколения? Бъдете осъзнати и здрави. Бъдете благословени. Аз съм Таня Костадинова Гюрова. И ви изпращам обич.